по-високо и по-високо. Стефан Младенов. Ники Николов срещу Златко Георгиев. Батъл е Златко Георгиев. Четвърт финал. Ще видим. Този батъл е Веселин Стойчев, Дизел Пауър. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Велико Търново и Стара Загора на пистата. Я да чуеме за Ники! В този батъл е Светослав Трайков Пламби. Бекстейдж арт фото. Ами ще направим сигурно. Да.
кой и до къде се е запътил. Дизел Пауър, трето и четвърто, или първо и второ място. Грешката на влизане на трасето на Стефан. Да видим сега до края как ще изкара колата. Веселин Стойчев. Дали този финал не съм го гледал и преди? Стара Загора, Търново, някакви такива неща. Yeah.
final. А сега ще наблюдаваме големия финал за първо и второ място между Недялко Недялков и Светослав Трайков Ламби. И Стара Загора. Изобщо никой не чувам да ги подкрепя. Нито един, нито другия. Кво стана е? Кво стана е? Всички са замръзнали в очакване. Всички са замръзнали в очакване. Кво ще стане?
Очакваме на старта да застанат Ангел Чернев и Атанас Пулев. Добре, добре, супер.
ни. Така че всичко е точно. Подреждаме бързо трасето. Път на помощ 24-7! Ай! Дай му! Ела тука, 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 на писта. Извинявай. Самолет. Малко по-късно ще ви изгледа за тези двамата.